Вторая час. С вами 2.8, у Софи 2.8. Thank you.
Фалтова вика, играй, никой нищо не е казал. И те са, който тренира по-близо, той казва. Антона не е разбран. Ама
Е, той нищо не казва. Е, той сказа това. Но си го кажа, фо. Парата е в свирката. Айде, вчитай си. Марио, взе се, кога иде? От 20 км пътетата е бия тайга. Ало? Красиви. А?
najlepčije. Играме, викам, снимам в момента с камерата. Не, падаме, падаме, не. Thank you.
Да, почва първенството. Последно ден сме школа, като не е добра. Сега хръщам за 15. Никой от група и къде се играе, никой от точка. Тук като една точка. Само не играеш, тренираш. Това беше добро. Thank you.
Значи играт още едно. Втори час, 2 на 2.